Процедурите за разработване и внедряване на иновации са неразривно свързани една с друга и обикновено биват обявявани за прием по едно и също време. За да разберем най-добре двете процедури, ще си послужа с примери за тях. В първия случай имаме IT фирма, която иска да разработи нов продукт, нова услуга, която да предоставя на пазара. По разработване на иновации, тя може да наеме допълнителни IT експерти и служители, както и да наеме външен изпълнител, които заедно да свършат работата по изграждането и оформлението на този нов продукт. След като продуктът или новата услуга е готова, трябва да се подаде заявка за патент. При процедурата за внедряване на иновации вече имаме обособена нова услуга, нов продукт, който е защитен или най-малкото е подадена заявка за патент, а самото предприятие се нуждае от нови машини, оборудване, съоръжения или софтуери, с които може да произвежда този нов продукт или да предоставя тази нова услуга. Като за пример мога да дам фирма, която се занимава с производството на електроника. Тя има патентован иновативен продукт, който е смарт часовник. И самата фирма се нуждае от производствената линия, машините и оборудването, както и софтуера, които могат да произведат тези иновативни смарт часовници. Освен разработването или внедряването на продукт или услуга, може да се внедри също така и иновативен процес. Този процес трябва да е пряко свързан с производството на стоки или с предоставянето на услуги. Тоест това да бъде иновативен процес, който прави производството на стоки и предоставянето на услуги по-добро. Общото по двете процедури е, че всеки един проект трябва да попада в една от следните подкатегории: информатика и ИКТ, мехатроника и микроелектроника, индустрия за здравословен живот, биоикономика и биотехнологии, технологии в креативните и рекреативните индустрии и чисти технологии, кръгова и нисковъглеродна икономика. Обикновено изискванията към фирмите са да имат приключени поне 3 финансови години и да имат определени стойности на достигнати нетни приходи от продажби. Последният прием по тези две процедури беше през май и юни 2024 година, така че най-вероятно следващия прием ще бъде чак през 2026. Бюджетът обикновено е доста сериозен, тъй като иновациите са приоритет за България и за Европейския съюз. Ако искате да разработите нов иновативен продукт или вече имате иновация, която искате да внедрите като нов продукт или услуга, е най-добре отрано да започнете планирането, за да може, когато тези процедури бъдат обявени за обществено обсъждане, да бъдете готови и да може да кандидатствате, съответно да получите одобрение, да реализирате вашите инвестиционни намерения.